Книга на Неемия. Глава 1. Думи на Неемия, сина Ахалиев. През месец Кислев, в 12-та година, аз бях в престолния град Суза. Тогава дойдеха на ни един от моите братя, той и няколко души от Юдея. И аз ги попитах за оцелелите юдеи, които ни отидоха в плен и за Иерусалим. И те ми казаха: Останалите, които не отидоха в плен, се намират там в земята си в голяма неволи и унижение, а стените на е Ярусалим срутени и портите му с огън изгорени. Като чух тия думи, седнах и заплаках, и бях печален няколко дена, постих и молих се пред Бога Небесен и думах. Господи Боже Небесни, Боже Велики и Страшни, който пазиш завет и милост към уния, които ти обичат и пазят твоите заповеди, ушите ти да бъдат внимателни и очите ти отворени, за да чуят молитвата на твоя раб, с която сега се моля ден и нощем пред Тебе за синовете Израилеви, Твои раби, и се изповядам за греховете на синовете Израилеви, с които се грешихме пред Тебе, се и аз и думата на Отцами. Ние станахме престъпници пред Тебе и не спазихме уния заповеди, устави и наредби, които бе дал на Мойсей, Твоя раб. Но спомни си думата, която бе дал на Мойсей, Твоя раб, като каза: Ако станете престъпници, ще ви разпилея между народите. А кога се обърнете към мене и пазите моите заповеди и ги изпълнявате, то да сте изгонени и на край небе, и оттам ще ви прибере и ще ви заведа на мястото, що съм избрал, за да въдворят там името си. А те са твои раби и твой народ, що си изкупил с великата си сила и с мощната си ръка. Молите се, Господи, да бъде охото ти внимателно към молитвата на твоя раб и към молитвата на твоите раби, които охотно благоговеят пред името ти. Помогни сега на твоя раб, и го въведи в милост пред този човек. Аз бях виночерпец при царя. Глава 2. В 20-та година на цар Артаксеркса през месец Нисан имаше пред него вино. Аз взех виното и подадох на царя и сякаш не бях тъжен пред него. Но царят ме попита, защо ти е тъжно лицето? Ти не си болен, такова нещо няма, а наверно имаш тъга на сърце? Аз се много оплаших и казах на царя, да е жив царят навеки, как да не ми бъде тъжно лицето, когато градът, домът, дето са гробовете на отците ми е запустял и портите му са с огън изгорени. И царят ми рече, а какво желаеш? Аз се помолих на Бога Небесни и отговорих на царя. Ако е угодно на царя, и ако твоят трап е намерил благоволение пред лицето ти, то прати ме в Юдея, в града, дето са гробовите на отците ми, за да го иззидам. И рече ми царят и царицата, която седеше до него, колко време ще трае пътя ти и кога ще се върнеш? И царят благоволи да ме прати, след като определих времето. Тогава казах на царя, ако благоволи царят, нека ми даде писмо до задречните областеначалници, да ми дават пропуск докато стигна до Юдея. И писмо до Асафа, пазителя на царските гори, да ми даде дървета за вратите на крепостта, що е при Божия дом, и за градските стени и за къщата, в която да живея. И царят ми даде понеже благодейната ръка на моя Бог беше над мене. Като стигнах при задречните области началници, предадох им царските писма, а царят беше пратил с мене военни началници с конници. Като чуха това, Сава на Хоронит и Товия, Роб Амуницки, стана им твърде неприятно, че е дошъл човек да се грижи за доброто на синовете Израилеви. И пристигнах в Ярусалим и престоях там три дни. Пастанах нощем с няколко души, които бяха при мене, и не казах никому какво моят Бог ми е турил на сърце да стора за Ярусалим, а добиче нямаше с мене никакво освен това на което яздах. Тъй преминах нощем през Долинските порти, пред змейски извор към гноични порти и разгледах разрушените стри на Ярусалим и изгорелите му с огън порти. И дойдох до изворни порти и до царския водоем, но там нямаше място да мине добичето, което беше под мене. И се върнах назад по дуга нощем. И разглеждах стените, и като минах пак през долински порти, върнах се. А началниците не знаеха къде ходих и какво правих. До тогава не бях нищо открил ни на юдеите, нито на свещениците, нито на първенците, нито на началниците, нито на другите работници. И казах им: Виждате в каква неволя се намираме. Ярусалим запустял и портите му с огън изгорени, да идем и да съградим стените на Ярусалим, да да не бъдем занапред такова унижение и разказах им, как благоденията ръка на моя Бог деше над мене, и за думите на царя, които ми говори, и те казаха, ще градим, и укрепиха ръцете си за добро дело. Като чуха това, Саваналат, Хоронит и Товия, Роб Амуницки и Гешем Арабец, присмиваха ни се и думаха с презрение, каква е тая работа, която вършите? Не мислите ли вече да се бунтувате против царя? Аз им отговорих и рекох, Бог небесни, той ще ни помогне, а ние, раби негови, ще почнем да зидаме, а за вас няма да има ни дял, ни право, ни спомен в Ярусалим. Глава трета И стана Елия Шиф, великият свещеник и братята му свещеници, и съградиха овчи порти, осветиха ги и вставиха вратите им от кулата Меа, ги осветиха до кулата Хананела. До него градяха ерихонци, а до тях градеше Закхурт син Имриев. Рибни порти градяха родените в Сенаи. Те ги покриха и ставиха вратите им, ключалките им и заворките им. До тях Меремот, син на Урия, син Хакацов, поправеше стената. До тях поправеше Мешулам, син на Берехия, син Мешизабелов. До тях поправеше Садок, син на Бана. До тях поправеха те койци. Впрочем, повидните от тях не превиха врат да поработят за своя Господ. Старите порти поправяха Йояда, син Пасеахов и Мишулам, син Бесодиев. Те ги покриха и ставиха вратите им, ключалките им и заворките им. До тях поправеше Мелатия, Гавонец и Иадон от Меронот с жителите от Гавон и Мицва, под власти на затречния областеначалник. началник. До него поправеше Узиил, син Хархаев Златар, а до него поправеше Ханания, син Харакахимов. Те възстановиха Ярусалим до широката стена. До тях поправеше Рефая, син Хуров, началник на Ярусалимския полукръг. До тях и срещу къщата си поправеше Едая син Харумафов, а до него поправяше Хатуш син Хашавниев. На втората част поправеше Малхия, син Харимов и Хашов, пахат Муавовцин. Те също поправиха и пешната кула. До тях поправеше Шалум, Халохешовшин, началник на Ярусалимския полуокръг, той и дъщерите му. Долински порти поправеше Ханун. И жителите на Зануах, те ги съградиха и ставиха вратите им, ключалките им и заворките им. Те още поправяха и хиляда лакти от стената до гнойшни порти. А гнойшни порти поправеше Малхи Арехавов син, началник на Беткаренския окръг. Той ги съгради и стави вратите им, ключалките им и заворките им. Изворни порти поправеше Шалум, колхозеев син, началник на окръг Мицфа. Той ги се гради по криги и встави вратите им, ключалките им, заворките им. Той поправеше и стената при Водоем Селах срещу градската долина и до стъпалата, които слизат от Давидовия град. След него поправеше Неемия, Азбуков син, началник на Бецурския полуокръг, по Давидовите гробници и до изкопаното Езеро и до къщата на Храбрите. След тях поправеха левитите Рехум, Ваниев син, до него поправеше за свой окръг Хашавия, началник на Киелския полуокръг. След тях поправяха братята им, Бавай Хенададов син, началник на Киелския полуокръг, а до него поправяше Езер и Исусов син, началник на Мицва, на втората част срещу възхода към оръжницата на ъгъла. След него ревностно поправяше Варух Забваев син, на втората част от ъгъла до къщните врата на Елияшива, Шива, великия свещеник. След него поправяше Меремот, син на Урия, син Хацоков. На втората част от къшните врата Елиешивови до края на Елиешивовата къща. След него поправяха свещениците от околността. След тях поправяха Вениамин и Хашув срещу своята къща. След тях поправяше Азария, син на Маасея, Ананиев син до къщата си. След него поправяше Бинуи, син Хенададов, на втората част от Азариевата къща до ъгъла и завоя. След него Фалал, Узаев син, срещу ъгъла и кулата, която се издава от горния царски дом при тъмничния двор. След него Федая, Парошов син а нетинеите, които живееха в Офел, поправяха също водни порти към изток и до издадената кула. След тях поправяха текойци на втората част от мястото срещу голямата издадена кула до Офелската стена. От конски порти нататък поправяха свещениците, всеки срещу къщата си. След тях поправеше Садок и Меров син срещу къщата си, а след него поправеше Шемая, Шеханиев син. Пазач на източни порти. След него поправеше Ханания, Шелемиев син и Ханун, шести син Цафалов на втората част. След него поправяше Мешулам, Берехиев син срещу стаята си. След него поправеше Малхия, Хацорфиев син до къщата на Нитинеите и търговците срещу Хамивкатски порти дори до ъгълната горница. А между ъгълната горница и Овчи порти поправиха златари и търговци. Глава четвърта. Като на лат че зидаме стените, разсърди се и досаждаше много и си подиграваше с юдеите и думаше пред братята си и пред самарайските военни люди, като казваше... Какво правят с тези клети юдеи? Нима ще им позволят това? Нима те ще принасят жертви? Нима ще свършат някогаш? Нима ще съживят камъните и скупищата прах и при това обгорени? А до него Товия амонитец каза, нека ги зидат, ще мине лисици и ще срине камените им стени. Чуй, Боже наш, в какво сме презрение, и обърни тая тяхна гавра върху главите им, предай ги на презрение в земя на пленство, не прикривай беззаконията им и грехът им, да не бъде загладен пред лицето ти, понеже те огорчиха зидащите. Ние все пак градихме стената, и цялата стена на високо биде свързана до половината й, и на народа беше при сърце да работи. Като чуха Ваналот и Товия, и Аравия, и Амуници, и Азоци, че иерусалимските стени се възстановяват, че повредите взеха да се изпълват, много се разгневиха. И изговориха се да идат заедно, да воюват против Ярусалим и да го разрушат. А ние се молихме на нашия Бог и поставихме на среща им стража денем и нощем, за да се спасим от тях. Но юдеите казаха, ослабна силата на носачите, а пръста от срутеното е много, не можем да градим стената. А пък неприятелите наши казваха, не ще усетят и не ще видят, как изведнъж ще влезем помежду им, ще ги избием и ще спрем работата. Като идваха юдеите, които живееха до тях и ни думаха десетина да пъти от всички места, че ще ни нападнат, тогава по ниските места на града, зад стената, по сухите места, поставих народа по родове с мечовете им, с копията им и с лъковете им, пообгледах и станах, та казах на първенците и началниците и на останалия народ. Не бойте се от тях, помнете Господа велики и страшни и се бийте за братята си, за синовете си, за дъщерите си, за жените си и за къщите си. Като чуха нашите неприятели, че нам е известно какво кроят, тогава Бог развали техния заговор и ние всички се върнахме при стената, всеки на своята работа. От оне ден половината младежи при мене се занимаваха с работа, а другата им половина стояха с копия, щитове, лъкови и брони, а началниците им бяха за целия дом Юдин. Уния, които градяха стената и носеха товари, що им възлагаха, с една ръка вършиха работа, а с друга държаха копие. Всички строители бяха препасани с меч през кръста и те строяха а до мене беше тръбачът. И казах на първенците и началниците и на останалия народ, работата е голяма и обширна, а ние сме пръснати по стенати, и удалечени един от други. Затова, отдето чуете тръбния звук, в него място се събирате при нас. Бог наш ще се сражава за нас. Тъй карахме работата и половината държаха копия, откакто се зора сипне, докато звезди излязат. Освен това същевременно бях заръчал на народа да нощуват в Ярусалим всички със слугите си и да бъдат те у нас нощем на стража, а денем на работа. И нито аз, нито братята ми, нито слугите ми, нито стражарите, които ме придружаваха, не събличахме дрехите си, и всеки от нас имаше на ръка меч и вода. Глава пета Дигна се голям ропото народа и жените му срещу братята им юдеи. Имаше и дни, които казваха, ние, синовете ни и дъщерите ни сме много и ние бихме желали да си доставим жито, да се е храним и да живеем. Имаше и такива, които казваха, залагаме нивите си, лозята си и къщите си, за да си доставим жито в този глад. Имаше и такива, които казваха, ние вземаме сребро за царския данък срещу нивите си и лозята си. Ние също имаме тела, каквито са телата на братята ни, и синовете ни са такива, каквито са техните синове. А ето ние сме длъжни да даваме синовете да си и дещери, да си за роби, а пък някои наши дъщери се намират вече в робство. Няма никакви средства за откуп в ръцете ни, и нивите ни, и лозята ни са у други. Като чух техния ропот и тия думи, много се ядосах. Сърцето ми се възмути и аз строго смъмрих първенците и началниците, като им казах. Вие взимате лихво от братята си и свиках против тях голямо събрание и им рекох. Ние според силите си, откупувахме братята си иудеи, продадени на народите, а вие продавате братята си, и те се продават вам. Те мълчаха и не намираха какво да отговорят. Тогава рекох, не правете добре. Нали трябва да ходите страх пред нашия Бог, за да избегнете присмиха на народите наши врагове. И аз и братята ми, и служещите при мене, им давахме на и сребро и жито, нека им простим този дълг. Върнете им още днес нивите им, лозята им и маслинените им градини, и къщите им, и лихвата от среброто, житото, виното и дървеното масло, която се взели от тях. А те отговориха, ще върнем и няма да искаме нищо от тях, ще сторим тъй, както казваш. Тогава повиках свещениците и им заповядах да дадат клетва, че ще сторят тъй. Потърсих дрехата си и казах, тъй да отърси Бог всеки го човека, който не удържи тая дума от дома му, от имота му, и тъй да бъде от него отърсено и празно. И цялото събрание каза Амин, и прославиха Бога, и народът изпълни тая дума. От оне ден, когато бях отреден за техен областен началник в юдейската земя, от 20-та година до 32-та година на цар Атарксерска, през 12 години, аз и братята ми не ядяхме областен началнишки хляб. А предишните областен началници, които бяха преди мене, обременяваха народа и вземаха от него жито и вино, освен 40-те сикли сребро, дори и слугите им владееха над народа, но аз не правих тъй от страх Божий. При това аз поддържах работите при уная стена, и ви не купувахме, а всички мои слуги се събираха там на работа. При мене на трапезата биваха по 150 души юдеи и началници, освен тия, които прихождаха при нас от околните народи. И ето какво се приготвяше за един ден, един бик. Шест отбрани овци и птици се готвеха у мене и всеки десет дена се потребяваха различни вина в изобилие и при всичко това аз не исках областен началнашки хляб, защото тежка работа лежеше върху този народ. Боже мой, помини мен за добро всичко, що направих за този народ. Глава 6. Когато чуха Санавалат, Товия и Гешем, Арабец и другите наши приятели, че аз изидах стената и повреда на нея не остана, до това време обаче не бях поставил още врата на портите. Тогава са и гичем пратиха да ми кажат «Дойди и ще се срещнем в едно от селата в равнината Оно». Те крояха да ми сторят зло. Но аз проводих пратеници да им кажат «Заед съм с голяма работа, не мога да сляза, работата ще спре, ако я остава и сляза при вас». Четири пъти пращаха при мене все с такава покана и аз им отговарях същото. Тогава Санавалат прати при мене за пети път слугата си с отворено писмо в ръката му. В него беше писано, Малва се носи между народите и Гешем казва, че уж ти и юдеите се намислили да се отцепите, поради което изидеш стената и искаш да им бъдеш цар според същата мълва. Поставил си и пророци да разгласяват за тебе в Ярусалим и да казват, цар юдейски, а такива думи ще дойде до царя, затова дойди и ще се потретме заедно. Но аз пратих да му кажат, нищо такова не е имало, за каквото говориш, сам си го измислил сума си защото те всички ни плашиха, думайки, ще им клепнат ръцете от тая работа и те няма да се свърши, но аз още повече укрепих ръцете си. Отидох в къщата на Шемая, син на Делая, син Мехетавелов, и той се заключи и каза, да идем в Божия храм вътре в храма и да заключим подири си храмовите врата, защото ще дойда да те убият, ще дойда да те убият нощем. Но аз отговорих, бива ли да бяга такъв човек като мене, бива ли такъв като мене да влезе в храмата, да остане жив, не отивам. Аз знаех, че не го бе пратил Бог, макар че ми говореше пророчески, но че Товия и Санавалат го бяха подкупили. Той беше подкупен, за да ме оплаши, да сторят тъй и да се греша, та да да имат за мене лошо мнение и да ме преследват за това сукори. Помни, Боже мой, Товия и Санавалата според тези им дела, а също и пророчица Ноадия и другите пророци, които искаха да ме оплашат. Стената беде свършена в 25-я ден на месец Елу, за 52 дена. Като чуха за това всички наши неприятели и видяха това, всички околни нам народи, много се обесърчиха и познаха, че тая работа е извършена от нашия Бог. Освен това, в уния дни повидните юдеи писаха много писма и пращаха до Товия, а Товиевите писма отиваха при тях, защото мнозина в Юдея бяха в клетвен съюз с него, понеже той беше зет на Шехания, син Арахов, а син му Йоханан беше женен за дъщерята на Мешулама, син Верехиев. Те говориха пред мене дори и за Неговата доброта, а моите думи се донасяха Нему. Товия ми пращаше писма, за да ме оплаши. Глава 7. Когато стената биде съзидана и вставих вратите, а и вратарите бяха поставени на службата си, и певците и левитите, тогава заповядах на брата си Ханани и на началника на Иерусалимската крепост Ханания, понеже той беше от много други поверени богобоязлив, и им казах, нека не отварят Иерусалимските порти, докле не напече слънцето, и вечер, докле вратарите стоят, нека затварят и заключват портите. И наредих за стражари и жителите Иерусалимски, всеки го на своя стража и всеки го срещу къщата му. Но градът беше широк и голям, а народ в него имаше малко и къщите не бяха построени. И Бог мой ми вложи в сърцето да събера първенците и началниците и народа, за да направя преброяване. Па намерих родословния списък на уния, които бяха първом дошли. В него беше писано. Ето жителите на страната, които потеглиха от плен, дето бяха преселени от Вавилонския цар на и се върнаха в Ярусалим и Юдея всеки в своя град. Уния, които тръгнаха с Зоровавеля и Исуса, Неемия, Азария, Раамия, Нахмания, Мардохея, Билшана мисферета Бигвая, Нехума, Ваана, броят на людите от народа Израилев, синове Парошеви 2172, синове Сафатиеви 372, синове Арахови 652, синове Пахат Моавови от синовете на Исуса и Йоава 2818, синове Еламови 1254, синове Затови 845, синове Закхаеви 760, sinove Binujevi 648, sinove Bevajevi 628, sinove Azgadovi 2322, sinove Adonikamovi 667, sinove Bigvajevi 2607, sinove Adinovi 655, sinove Aterovi od Izekijevi dom 98, sinove Hašumovi 328, синове Вецаеви 324, синове Харихови 112, родени в Гавон 95, жители от Витлеем и Нетофа 188, жители от Анатот 128, жители от Бет Азмавет 42, жители от Кериатирям, Кефера и Беерот 743, жители от Рама и Гева 621, жители от Михмас 122, žitelji od vetili gaist 123a žitelji od drugije novo 52a sinovene drugije elma 1254 sinoveha rimovi 320 rodeni ferihom 345 rodeni vlodka dati ono 721 rodeni se 3930 sveštenici sinove e dajevi ut isusovje dom 973 синове Имерови 1052, синове Пашхурови 1247, синове Харимови 1017, левити синове Иисусови от Кадмиловия дом от дома на Гедовите синове 74, певци синове Асафови 148, вратари синове Шалумови, синове Атерови синове, Талмонови синове, Акубови синове, Хатитови синове, Шуваеви 138. Нетиней, синове на Циха, синове на Хасуфа, синове Табаотови, синове Киросови, синове на Сия, синове Фадонови, синове на Левана, синове на Хагава, синове Салмаеви, синове Хананови, синове Гиделови, синове Гахарови, синове Реаиеви, синове Рецинови, синове на Некода, синове Газамови, синове на Уза, синове Пасеахови, синове Весаеви, синове Меунимови, синове Нефишсимови, синове Ваквукови, синове на Хакуфа, синове Хархурови, синове Вацлитови, синове на Мехида, синове на Харша, синове Варкосови, синове на Сисара, синове Тамахови, синове Нецияхови, синове на Хатифа, синове на слугите Соломонови, синове Сотаеви, синове Соферетови, синове на Ферида, синове на Иаала синове Дарконови, синове Гиделови, синове Сафатиеви, синове Хатилови, синове Похерет, Гацеваимови, синове Амонови, всички нетинеи и синове от слугите Соломонови, 392-ма. Ето и тие, които излязоха от Телмелех, Телхараш, Херуф, Адон и Имер, но не можаха да посочат поколението си и рода си, дали са и те от Израиля. Синове Делаиеви, синове Товиеви, синове на Некода, 642, а от свещениците, синове Ховаеви, синове Хакоцови, синове на Верзелия, който бе женен за дъщеря на Галаадеца, Верзелия и взе да се нарича с тяхно име, те търсиха родословната си записка, ала се не намери, затова бидоха изключени от свещенството. И тиршата им каза да не ядат великата светиня, докле се не издигне свещеник Сурим и Тумим. Цялото общество заедно беше. 42 360 души, освен слугите им и слугините им, които бяха 7337, а при тях певци и певици 245. Коне имаха 736, маски имаха 245, камили 435, осли 6720. Някои от сеначалници дадоха приноси, за да се карат работите. Тиршата даде съкровищницата 1000 драхми злато, 500 чаши, 530 свещенически одежди, а някои от оценачалниците дадоха в съкровищницата, за да се карат работите, 20 000 драхми злато и 2200 мнаси сребро. Други от народа дадоха 20 000 драхми злато и 2000 мнаси сребро и 67 свещенически одежди. И заживяха в градовете си свещеници и левити, и вратари, и певци, и народ, и нетинеи, и цял Израил. Глава 8. Когато настана седмият месец и синовете Израилеви живееха по градовете си, събра се целият народ като един човек на стъгдата, що е пред водни порти, и казаха на книжник Ездра да донесе книгата на Мойсеевия закон, който Господ бе дал на Израиля. И свещеник Ездра донесе закона пред събранието от мъже, жени и всички, които можеха да разбират в първия ден на седмия месец. И чети от него на стъгдата, що е пред водни порти, от съмване до пладне, пред мъжете, жените и всички, които можеха да разбират, и ушите на всички люди бяха насочени към книгата на закона. Книжник Ездра стоеше на дървено възвишение, което направиха за това, а до него отясно стояха Мататия, Шема, Анаия, Урия, Хелкия и Маасея, а не му отляво, Федая, Мисаил, Малхия, Хашум, Хашбадан, Зарахия и Мешулам. Отвори Ездра книгата пред очите на целия народ, защото той стоеше по-високо от целия народ. А когато я отвори, целият народ стана. Тогава Ездра благослови Господа Бога велики, и целият народ отговаряше амин, амин, като дигаше ръце нагоре, като се кланеше и падаше ничком доземи пред Господа. Исус, Ваная, Шеревия, Иамин, Акуф, Шафтай, Ходия, Маасея, Клита, Азария, Йозават, Ханан, Фелая и Левитите обясняваха народу закона, а народът стоеше по местата си и четяха разборно от книгите, от Закона Божи, и прибавяха тълкуване, и народът разбираше прочетеното. Тогава Неемия, който е и тиршата, и книжник е здра, свещеник, и щеники, левитите, които учиха народа, казаха на целия народ: Той да не е свят пред Господа, Вашия Бог, не тъжете и не плачете, защото целият народ плачеше, слушайки думите на закона, и каза им: Идете, яще тлъсто и пийте сладко и провожите дялове на уния, които нямат приготвено, защото той ден е свят пред нашия Господ. Не тъжете, защото радостта пред Господа е подкрепа за вас. И левитите утешаваха целият народ, думайки, престанете, защото той ден е свят, не тъжете. И отиде целият народ да яде и да пие и да провожда дялови и да празнува с голямо веселие, защото разбраха думите, що им казаха. На другия ден се събраха от началниците, от цял народ свещениците и левитите при книжник Ездра, за да им обясни думите на закона. И намериха написаното закона, който Господ бе дал чрез Моисея, че на празника в седмия месец синовете Израилеви трябва да живеят в сенници. Затова обявиха и разгласиха по всичките си градове и в Ерусалим, думайки, идете в планината и носете вейки от питомна маслина, вейки от дива маслина, вейки миртови, вейки палмови и вейки от други чироколисни дървета, за да направите сенници според писаното. Отиде да народът и донесоха, да се направиха сенници, всеки на покрива си и в дворовите си, и в дворовете на Божия дом, и на стъгдата при водни порти, и на стъгдата при ефремови порти. Цялото общество от ония, които се бяха върнали от плен, направи сенници и живееха в сенници. Одните на Исуса, син на Винов, да до този ден не бяха правилите и синовете Израилеви. Радостта беше твърде голяма. И четяха в книгата на закона Божий всеки ден, от първия ден до последния и празнуваха празника 7 дена, а на осмия ден след празненството по устава. Глава 9. На 24-тия ден от този месец се събраха всички синове Израилеви, постейки във вретища и с пепел на главите си, и отдели се Израилевото семе от всички другородци, и станаха да изповядаха греховете си и престъпленията на бащите си и стояха по местата си, и четвър ден четях от книгата на закона на Господа своя Бог, и друга четвърт се изповядаха и се кланеха на Господа своя Бог. И застанаха на възвишеното левитско място Иисус, Вания, Кадмиил, Шевания, Вуни, Шеревия, Вания, Хенани, и високо викаха към Господа своя Бог. И казаха левитите Иисус, Кадмиил, Вания, Хашавния, Шеревия, Ходия, Шевания, Петахия, Станете, славете Господа вашия е Бог, от века и до века, да славословят преславното Твое име, което е по-високо от всяко славословие и хвала. И каза е здра, Ти, Господи, си един, Ти създаде небето, небесата на небесата и всичкото им воинство, земята и всичко, що е по нея, морята и всичко, що е в тях, и Ти оживяваш всичко това, и небесните воинства Ти се кланят. Ти сам, Господи Божи, избра Авраама изведе го от Урхалдейски и му даде име Авраам, и намери сърцето му верно пред Тебе, и изключи с него завет, за да дадеш нему и на семето му земята на хананейци, хетейци, аморейци, ферезейци, евусейци и гергесейци, и ти изпълни думата си, защото си справедлив. Ти видя неволите на бащите ни в Египет и чу техния поплак при Червено море, и показа личби и чудеса на фараона, и над всичките му служители, и на целия народ от земята, понеже ти знаеше, че те постъпиха горделиво с тях, и ти си създаде име до днес. Ти разсече при тях морето, и те минаха посред морето по сухо, а уния, които ги гонеха, ти хвали в дълбините, като камък в силни води. В облачен стълб ти ги води денем и в огнен стълб нощем, за да им осветяваш пътя, по който да ходят. И слезе ти на Синай планина, и говори с тях от небето, даде им праведен съд, истински закони, устави и добри заповеди. И показа им Твоята света събота и чрез Твоя раб Моисея даде им заповеди, наредби и закон. И когато гладуваха ти им дава хляб от небето, и когато жадуваха извади им вода от камък, и каза им да идат и завладеят земята, която ти като дигна ръка си, закле да им дадеш. Но те нашите бащи упорстваха, показваха се вироглави и не слушаха твоите заповеди, не искаха да се покоряват и не си спомняха твоите чудни дела, които бе правил с тях станаха вироглави и със своето упорство поставяха на себе си вожд, за да се върнат в робството си. Но ти си Бог, който обича да прощава, благ и милосърден, дърготърплив и многомилостив, и ти ги не остави. И макар да бяха се изляли телеци и бяха казали, ето твой Бог, който ти изведе из Египет, и макар да правиха големи оскърбления, ти, поради голямото си милосърдие, ги не остави в пустинята. Облачният стот не се отделеше от тях денем, за да ги води по пътя, а огненят стот нощем, за да им свети по пътя, по който да ходят. Ти им даде твоя благ дух, за да ги получава, и не отнимаше маната си от устата им, па и вода им даваше за отолени на жажата им. 40 години ги храни в пустинята и нищо не търпяха ускъдност. Дрехите им не увехтяваха, нозете им не отичаха, и ти им даде царства и народи и им ги раздели. А те завладяха земята на Сихона и земята на есевонския цар, и земята на Ога, цар Васански, и умножи синовете им като небесните звезди, и ги въведе в земята, за която бе говорил на оците им, че ще дойдат да я владеят. И синовете им влязоха и завладяха земята, и ти им почини жителите на страната, хананейци, и предаде ги в техни ръце с царете им и народите на страната, за да постъпва с тях по волята си. И те завзеха укрепените градове и плодородната земя, и заладяха къщи пълни с всякако имане, водоеми, издялани от камък, лозя и маслинини градини и много плодни дървета за храна. Те ядяха, насищаха, се тластееха и се наслаждаваха по твоята голяма благост. И те станаха упорити и се дигнаха против тебе. Презряха твоя закон, убиваха твоите пророци, които ги увещаваха да се обърнат към тебе и правиха големи оскърбления. И ти ги предаде в ръцете на враговете им, които ги огнетяваха. Но колчем. В усилно так време викнаха към тебе, ти ги послушваше от небесата и по голямото си милосърдие даваш им спасители, които ги спасяваха от ръцете на враговете им, а когато се успокояваха, пак захващаха да правят зло пред Твоето лице и ти ги предаваше в ръцете на враговете им и те ги владееха, но кога пак викниха към тебе, ти ги послушаш от небесата и. По голямото си милосърдие, по пътя ги избавеше. Ти им напомнеше да се обърнат към Твоя закон но те опорстваха и не слушаха твоите заповеди, отклоняваха се от твоите устави, чрез които би живял човек, ако ги изпълняваше, втвърдиха гръбнак, показаха се вироглави и не слушаха. Чакайки да се обърнат, ти отлага много години и им напомнише с твоя дух, чрез пророците си, но те не слушаха, тогава ги предаде в ръцете на другоземни народи. Но по голямото си милосърдие ти ги не изтреби до край и ги не оставяше, понеже ти си Бог, благ и милостив. И сега, Боже наш, Боже велики и силни и страшни, пазещ завет и милост, да не бъде малко пред лицето ти всичкото страдание, що е постигнало нас, царете ни, князете ни, свещениците ни, пророците ни, бащите ни и целият твой народ от дните на асирийските царе до днес. Във всичко, що ни постигна, ти си праведен, защото ти върши по правда, а ние сме виновни царете ни, князете ни, свещениците ни и бащите ни не изпълняваха Твоя закон и не даваха внимание на Твоите заповеди и Твоите напомнения, с които ги подсещаше. И своето царство при Твоето голямо благо, що им даваше, и в широката и плодородна земя, която им отдели, че Ти не служиха и се не отвръщаха от лошите си работи, и ето сега сме роби в тая земя, която Ти даде на отците ни, за да се хранят от плодовете и от благати, ето ние рубуваме и своите плодове, тя изобилно пренася за царете, на които ни подчини заради греховете ни, и те по свой произвол владеят над телата ни и над добитъка ни, и ние сме в голямо отеснение. Поради всичко това даваме твърдо задължение и подписваме, и на подписа е печатът на князете ни, левитите ни и свещениците ни. Глава 10. Уния, които удариха печат бяха Неемия Тиршата, син Хахалиев и Седекия. Цераја, Азария, Јеремија, Пашхур, Амария, Малхија, Хатуш, Шеванија, Малух, Харим, Меремот, Овадија, Данијил, Генетон, Варух, Мешулам, Авија, Мијамин, Мазија, Вилгај, Шемаја, това са свештеници. Левити, Исус, Син Азанијев, Бинуј, Уциновете, Хенададови и Кадмијил, и браћата им Шеванија, Ходја, Клита, Фелаја, Ханан. מיכה רחוף חשביה, זקחור שרביה שבניה, חודיה, וני, ונינוי. נרודי גלובטרי, פער ראש, פחת מואף, אלם, זטו ועניה, ווני, אסגת בבי, אדונייה בגבי עדין, עטר עזקי עזור, חודיה חשום בצאי, חריף ענתות נוואי, מקפיאש, <מח> משולם, <מח> חזיר, <מח> <מח> Мешезавел, Садок и Ядуи, Фелатия, Ханан, Анаия, Осия, Ханания, Хашув, Лохеш, Пилха, Шовек, Рехум, Хашавна, Маасея, Ахия, Ханан, Анан, Малух, Харим, Вана. И останалия народ, свещеници, левити, вратари, певци, нетинеи, всички, които бяха минали от другоземните народи към закона Божий, жените им, синовете им, дъщерите им, всички, които можеха да разбират, присъединиха се към братята си, към най-почтените от тях, и се задължиха с клетва и проклятие да постъпват по Божия закон, даден чрез ръката на Божия раб Моисея, и да пазят и изпълняват всички заповеди на Господа нашия Бог и поверите му и наредбите му. И да не дават дъщерите си на другоземни народи, и техните дъщери да не вземат за синовете си, и кога другоземни народи докарват стока и всичко за продан в събота, да не взимат по тях в събота и свещения ден, и на седмата година да прощават всякакви дългове. И поставихме си за закон да даваме от себе си по една трета сикла на година за нуждите в дома на нашия Бог, за хлябовете на предложението, за постоянния хлебен принос и за постоянното съжение, за съботите, за новомесечията, за празниците, за свещените вещи и за жертвите за грях, за очистене на Израили и за всичко, що се върши в дума на нашия Бог. И хвърлихме жребие ние, свещеници, левити и народ, да доставяме дърва, кога, кое е наше поколение, в определените времена на всяка година да ги докарва в дума на нашия Бог, за да горят върху жертвеника на Господа нашия Бог, както е писано в закона. Задължихме се още да пренасяме всяка година в дума Господен първоберката от земята си и първоберката от плода на всяко дърво. Тъй също да довеждаме в дума на нашия Бог при свещениците, които служиха в дума на нашия Бог, първородните си синове и от добитъка си, както е писано в закона, първородните от Едрия и древния си добитък и първо берката от мляното наше жито, и нашите приноси и плодовете от всяко дърво, и вино и дървено масло ще доставя на свещенисти и клетовете, при дома на нашия Бог и десятък от земята си на левитите, те левитите ще събират десятъка по всички градове, дето имаме земеделие. При левитите, кога събират левитския десятък, ще се намира свещеник, син Ааронов, та левитите да откарват десятък от своя десятък, дума на нашия Бог, стаите определени за клетове, защото в тия стаи, както изреливите синове, тъй и левитите са длъжни да докарват, що се принася в дар, жито, вино и дървено масло. Там са и свещените съдови, и служещите свещеници, и вратарите, и певците, и ние няма да оставим дума на нашия Бог. Глава 11 -та. Началниците народни живееха в Ерусалима, другите от народа хвърлиха жребие, защото една от десетте им части да иде да живее в град Ерусалим, а девете в останалите градове и народът благослови всичко, което доброволно си съгласи да живее в Ерусалим. Ето главатарите на страната, които живееха в Ерусалим, а в градовете на Юдея живееха всеки в своето владение по градовете си, Израилтяни, свещеници, левити и Нетиней, и синовете на Соломоновите слуги. В Ерусалим живееха от синовете Юдини и от синовете Вениаминови, от юдените синове Атая, син на Узия, син на Захария, син на Амария, син на Сафатия, син Малелилов, от синовете Фаресови. Има Асея, син на Варуха, син на Колхозея, син на Хазая, син на Адая, син на Йоярива, син на Захария, син Шилониев. Всички фаресови синове, които живееха в Ерусалим, бяха 468 отлични мъже. И ето синовете Вениаминови, Салу, син на Мешулама, син на Йоеда, син на Федая, син на Колая, син на Масея, син на Итиила, син Исаиев. И след него Габай Салай 928. Юил син Зихриев беше началник на тях, а Юда син Сенуев беше втори над града. От свещениците Едая син и Иахин, Серая син на Хелкия, син на Мешулама, син на Садока, син на Мераиота, син Ахитув началник на Божия дом, и техните братя, които вършиха служба в Божия дом, 822-ма, и Адая син на Ярухама, син на Фелария, син на Амция, син на Захария, син на Пашхура, син Малхиев, и братята му от сеначалници 242-ма, и Амашсай, син на Азариила, син на Ахзая, син на Мешилимота, син Имеров, и братята му мъже от 128, началник им беше Завдиил, син Хагедолимов. А от левитите Шемая, син на Хашува, син на Азрикама, син на Хашавия, син Вуниев, и Шафтай и Йозават от левитските началници за външните работи на Божия дом, и Матания, син на Миха син на Завдия, син Асафов, главен запевач на славословието при молитвата, и Багбукия, втори след него от братята му, и Авда, син на Шамуя, син на Галала, син Идитунов. Всички левити от Светия град бяха 284. А вратари, Акув, Талмон и братята им, стържари при портите 172. Другите израелтяни, свещениците и левитите живееха по всички градове на Юдея, всеки своят дел. А нетинеите живееха по Офел. Над бяха Циха и Гишва. Началник на левитите в Иерусалим беше Узи, син на Вания, син на Хашавовия, син на Матания, син на Миха, от синовете Асафови, които бяха певци при службата в Божия дом, защото от царя имаше за тях особена заповед и отредена беше за всеки ден определена заплата за певците. И Петахия, син Мешезавелов, от синовете на Зара, Юдин син, беше довереник на царя за всички работи, досягащи народа. Отживеешите пък по селата, по нивите си, юдените синове живееха в Кириатърба и, и в подчинените му градове, в Дивони и в подчинените му градове, в Фекавциили и в селата му, в Ешуа, и Молада и в Бетпалет, в Хацар Шуал, в Вирсавия и в подчинените му градове, в Секелак, в Мекон и в подчинените му градове, в Фенримон, в Цора и Фермут, в, в Зануах, от и селата им, в Лахис и полята му, в Азека и в подчинените му градове. Те бяха се разположили от Вирсавия дори до Еномовата долина. Синовете Вениаминови, начевики от Гева и Михмис, Хаяветил и в починените му градове, Фанатот, Нов, Анания, Хацор, Рама, Гитаим, Хадит, Цевоим, Невалат, Лот, Оно, в Харашинската долина, дяловите на Юда и Вениамина имаха свои жилища и левити. Глава 12 Ето свещениците и левитите, които дойдоха с Зорова Веля... Син salati ele phisus seraia jeremia ezdra amaria malukhatu shekhania rehum meremot i dogine toi avia miemin maadie vilga shemaya yoarif yedaya selu amokhiokhia yedaya to vasenatsalnici de nasveshchennici de bratate im vnitina i isus ali viti isus binui kad miu sherevie iuda matanie glaven pri slavoslovie to i bratate mu и Бакбукия и Уни, техни братя, които наред с тях пазиха стража. Иисус роди Йоакима, Йоаким роди Елиашива, Елиашив роди Йоиада, Йоиада роди Йонатана, Йонатан роди Иадуя. В дните на Йоакима бяха свещеници, началници от Сераевия дом, Мерая от Еремиевия дом, Ханания от Ездровия дом, Мешулам от Амариевия дом, Йоханан от Мелиховия дом, Йонатан от Шеваниевия дом, Йосиф от Каримовия дом Адна, от Мерайотовия дом Хелкия, от Идовия дом Захария, от Генетоновия дом Мешулам, от Авиевия дом Зихри, от Мениаминовия дом и дом Пилтай, от Вилгиевия дом Шамуй, от Шемайовия дом Йонатан, от Йоаяравовия дом Матнай, от Едаевия дом Узи, от Салаевия дом Калай, от Амоковия дом Евер, от Хелкиевия дом Хашавия, от Иедаевия дом на Танаил. Левитите от бяха записани в списъка в дните на Елияшива, Йояда, Йоханана и Ядоя, а също и свещениците в царуването на Дари Персийски. Синовете Левиеви от сеначалници са вписани в литописа до дните на Йоханана, Елияшивов син. Началници на левитите бяха Хашавия, Шеревия и Исус, Кадмиилов син и братята им при тях поставени за славословие при благодарствията според наредбата на Давида Божия човек, смяна след смяна. Матания, Бакбукия, Овадия, Мешулам, Талмон и Яков бяха вратари, които пазиха стража при вратните прагове. Те бяха в дните на Йоакима, син на Исуса, Йоседеков син, и в дните на областеначалника началника Неемия и на книжника свещеник Ездра. Когато да се осветяват Яросалимските стени, Повикаха левитите от всички места, като им да дойдат в Ярусалим, за да се извърши освещаването и радостното празнуване със славослови и песни, при звука на кимвали, псалтири и гусли. Събраха се синовете на певците от Ярусалимския окръг и от селата Нетофацки, и от Бет Хагил Гяги, и от полята Гевски и Азмавецки, защото певците се бяха построили села в околността на Ярусалим. И очистиха се свещениците и левитите, очистиха и народа, и портите, и стените, тогава възведох на стената иудейските началници и поставих два големи хора за шествието, и един от тях вървеше отясно по стената към гнойшни порти. След тях вървеше Хошаия и половината юдейски началници, Азария, Ездра, Мешулам, Юда, Вениамин, Шемая и Еремия, а от синовете свещенически Страби, Захария, син на Юнатана, син на Шемая, син на Матания, син на Михея, син на Закхура, Асавов син, и братята му Шемая, Азариил, Милалай, Гилалай, Маай, Натанаил, Юда и Ханани с сирилата на Давида, Божия човек и книжник Ездра пред тях. До изворни порти срещу тях те възлязоха по стъпалата на Давидовия град по стълбата, водеща на стената над Давидовия дом до водни порти на изток. Другият хор на срещу тях, а след него аз и половината народ, по стената от пеещата кула до широката стена, и от Ефремови порти по край и старите порти, и рибни порти, и кулата хананелови и кулата Меа към овчи порти, и се спряхме при тъмнични порти. След това и двата хора застанаха пред Божия дом, и аз и половината началници с мене, и свещениците Елияким, Маасея, Миниамин, Михей, Елиоенай, Захария, Ханания, Страбите, Маасея, Шемая, Елиазар, Узи, Йоханан, Малахия, Елам и Езер, а певците пееха високо, главен им беше Израхия. В они ден пренесоха големи жертви и се веселяха, защото Бог им бе дал голяма радост. Веселяха се жени и деца и веселбата Иерусалимска се чуваше надалеч. В същия ден бяха поставени люди над клетовете за приноси от първоберки и десятъци, за да събират от невите при градовете дялове, определени от закона за свещениците и левитите, защото на иудеите беше драго да гледат стоещите свещеници и левити, които вършиха да служба на своя Бог и работите около очищението и бяха певци и вратари, според наредбата на Давида и сина му Соломона, защото отдавна дните на Давида и Асафа бяха установени главни певци, както и песни Богу, хвалебни и благодарствени. Всички израилтяни в дните на Давида и Асафа бяха установени главни певци, както и песни Богу, хвалебни и благодарствени. Всички израелтяни в дните на Зоробавели и в дните на Неемия даваха дялове на певците и на вратарите за всеки ден и даваха светини на левитите, а левитите даваха светини на Аароновите синове. Глава 13 -та. Той ден четоха от Моисеевата книга гласно пред народа и намериха написано в нея, а молитици Муавес не бива да влиза в Божието общество дори до века, защото те не посрещнаха синовете на Израиле с хляп и вода, а неха против него Валаама, за да го прокълне. Ала Бог наш обърна клетвата благословие. Като чуха този закон, те отлъчиха от Израиле всичко друго племено. А преди това свещеник Елия Шиф, оставен над стаите при дума на нашия Бог, близък родина на Товия, нареди за него една голема стая, в която преди туреха туриха хлебния принос, ливана и съдовете и десятък ожито, вино и дървено масло, Определени от закона за левитите, певците и вратарите и приносите за свещениците. Когато ставаше всичко това, аз не бях в Ярусалим, защото през 32-та година на Вавилонския цар Артаксеркса ходих при цари и след няколко дена пак се измолих от царя. Когато дойдох в Ярусалим и узнах за злото, което бе направил Елия Шиф, като наредил за Товия стая в двора на Божия дом, стана ми твърде неприятно и аз изхвърлих всичката Товия в на навън от стаята и казах да изчистят стаята и поръчах да внесат пак там съдовете на Божия дом, хлебния принос и ливана. Узнах още, че на левитите се не давали дяловете и че левитите и певците, които вършиха службата си, се разбягали всеки на нивата си. Аз смъмри за това началниците и рекох, защо сме напуснали Божия дом? И аз ги събрах и ги поставих по местата им. И всички юдеи начинаха да пренасят десятък от жито, вино и дървено масло в клетовете и поставих над клетовете свещеник Шелемия и книжник Садока и Федая от левитите, и при тях Ханана, син на Закура, син Матаниев, защото се смятаха за верни, и тям беше възложено да раздават дялове на братята си. Помени ме, Боже мой, за това и не заличавай усърдните ми работи, които сторих за дума на Моя Бог и за службата при Него. В уния дни видях Юдея, че в събота тъпчеха линове, возеха снопи и товариха осли, вино, грозди, смокини и всякакъв товар, и откарваха събуден в Ярусалим. И аз ги смъмних строго в същия ден, когато продаваха това ядиво. И тирци живееха в Юдея, и докарваха риба и всякаква стока, и я продаваха в събота на юдейските жители в Ярусалим. Аз смъмних първенците иудеи и им казах, защо вършите такова зло и скърните съботния ден? Нали те и правиха бащите ви, да затова Бог наш напрати върху нас и върху този град всичката му неволя? а вие увеличавате гнева му против Израиля, като скърните съботата. След това, щом зайдеше слънце за Тиеросалимските порти срещу събота, заповядвах да затварят вратите и поръчвах да ги не отварят до сутринта след събота, а при портите поставях слугите си, че никакъв товар да не премине съботния ден. Тъй търговците и продавачите на всякаква стока нощуваха веднъж и дваш отвън Ярусалим, но аз ги смъмни строго и им рекох, защо нощувате до стената, ако сторите това още веднъж, ще туре ръка на вас. От тогава те не идваха в събота. И казах на левитите да се очистят и да дойдат, да пазят стража при портите, за да светят съботния ден. Помени ми и за това, Боже мой, и пощади ме по голямата си милост. В ние дни видях още юдеи, които си бяха взели жени азотки, амонитки и муавки, и затова синовете им говорят наполовина по азотски или по езика на другите народи, а по-юдейски не знаеха да говорят. Аз ги смъмлих за това и ги проклинах, а някой мъже бих. Косата им скубах и заклевах и в Бога да не дават дъщерите си за синовете им и да не взимат дъщерите им за синовете си и за себе си. Не поради то или думах си, е грешил и Соломон, цар Изриелев. У него много народи и не е имало такъв цар като него. Той беше любимец на своя Бог и Бог го постави цар над всички израелтяни, но пак другоземни жени вкараха в грях и него. И възможно ли ни е да слушаме за вас, че вършите всичко това голямо зло, че грешите пред нашия Бог, като вземате в съжителство другоземни жени? Един от синовете на Йоаида, син на великия свещеник Елиашив, беше зет на Санавалата Хоронита, аз го прогоних от себе си. Напомни им, Боже мой, че те опоручиха свещенството и завета свещенишки и Левитски, Тъй ги очистих от всичко другоземско и възстанових службите на свещениците и левитите, всеки му в неговата работа, и привоза на дърва в определени времена и начатъците, поменя е, Боже мой, за мое добро.